Днес ще започнем с една интересна задача. Това, което се изисква от нас, е да създадем тази таблица, която виждате, която показва коя страна колко пъти е била световен шампион по футбол. По този шаблон изискват от нас да създадем табличка. Интересното е, че ползваме една интересна функция, която всъщност ни генерира тези числата, световните титли в точки. И сега нека да започнем. Първоначално избираме колко колонки имаме и съответно бързият вариант избираме всички граници. В момент работи ми инструмента, така че мога да ви покажа. Всички знаете откъде вече се използват всички граници. Съответно, ето от тук може да изберете допълнителни опции. Така че аз избрах всички граници, след като маркирах няколко колонки и клетки. След като съм ги избрала, мога да избера границите ми да бъдат очертани с по-дебели линии. Съответно, ето от тук очертаване на границите или чертай мрежата на рамка. Така че избирам другата опция да си направя по-скоро още граници. Ето ги. Избирам още граници. Така. И оттам казвам, че линията, която ми трябва, искам да бъде по-дебела, искам външен и вътрешен контур. Избирам ги и давам ОК. Т.е. аз вече имам по-дебели линии. Когато преценя, че имам излишни колонки, знаете как се изтриват излишните колонки. Маркираме колонките с десен бутон, изтри и вече излишните колонки са ни изтрити. Виждаме, че средната колонка е с по-широк по-голяма широчина, така че оформям бързо широчината и започвам бързо да въвеждам страните, които са участници в световното първенство. Така. Виждате, че имаме излишни. Знаете как бързо можем да разширим реда според широчината на текста. Два пъти бързо кликам между C и D. В случая аз имам първите две колонки излишни, мога да ги изтрия. И се опитвам да се придържам към шаблона. Записваме титлите. Така, виждаме, че имам излишен ред, излишни реда, маркирам ги, с десен бутон ги изтривам. Като цяло, тук Аржентина е с най-широка, най-голяма височина на клетката и съответно малко по-широки са като цяло всички, така че аз ги маркирам едновременно и си избирам височината на клетките да я променя за всички. Горе-долу, може би така е най-добре, да кажем, придържаме се с по-голяма височина на Аржентина. Сега, от тук от нас се изисква първо да сложим този символ, който символ единия вариант да го изберем от символи. Има множество варианти да го сложим. Ето той тук е използван и аз имам късмета да го избера от последно избраните. Обаче, ако използвани знаци, вие ако не сте го използвали скоро или на компютъра, на който използвате, не е използван, ще трябва да си го потърсите от различните категории, ето тук отпадащите менюта. Избирам тази точка, затваряме и след това ще я форматирам, за да може този резултат да ми бъде върнат чрез функцията. Как ще върна резултата? Маркирам си го и всъщност трябва да дам цвят на точката, да кажем син,
и по-голяма височина, големина. Така. След това искам да изкомандвам Excel да ми генерира вместо числа точки. Как ще го направя? В заданието, което имате на упражнение 7, е дадена функцията rept. Изписваме равно и започваме да изписваме функцията. Ето я функцията rept. Кликам два пъти бързо с ляв бутон върху нея. За да си помогна, мога да отворя ето тук един прозорец от бутончето за функции. Кликвам върху него и съответно rept ми подсказва колко пъти да увеличи някакъв текст. В случая аз му казвам, че на мен текста ми е точката, а колко пъти маркирам световните титли. Давам ОК и виждате, че той ми генерира две точки. Тоест това, което аз направих, той го генерира в точки. Отново ще го направя синьо и ще го форматирам, но мога да покажа и друг интересен начин за форматиране. Ето тази четка. Тази четка ми позволява да копирам този формат и да го приложа на цялата колонка надолу. И сега това, което ще направя, да приложа функцията. Но тази функция, за да не ми се променя адреса на клетката на точката, с F4 и ако сте с лаптоп и добавяте FN, слагате долари на клетката, което означава, че правите C3 в случая. В случая B5 е показано. Аз нека да видя. В случая адреса с точките го правите абсолютен адрес и прилагате функцията надолу. Някаква грешка стана. Вероятно съм направила на грешното място с F4 по и FN на лаптопите. Тези, които не са на лаптопи, са на стационарен компютър. Само с F4 всъщност ще сложат доларите на адреса на клетките, което означава, че винаги ще взимат C4. Прилагаме с два пъти бързо кликане. Прилагам формулата. Ето тук кликам два пъти бързо и формулата се прилага за всички. Виждате колко бързо успях да направя това, което се изисква от мен. Разбира се, мога малко да го оформя, да направя шрифта Bold и вече с първа задача може да се каже, че сме готови. Това, което е много интересно и мога да добавя за вас като интересна функция, е как можете всъщност да добавим тези области в една карта, но ще го оставя само за любопитните.